Вие слушате Свръхчовекът с Георги Ненов, подкастът, който ви вдъхновява да живеете живота на мечтите си. Отворете съзнанието си, за да почерпите от мъдростта и опита на успешни хора, иноватори, предприемачи, творци и мотиватори, които да ви покажат една различна гледна точка по пътя към вашия собствен успех. Има само едно време, което е от съществено значение, и това време е сега. Здравейте, вие слушате Свръхчовека с Георги Ненов. Днес ми гостуват моя приятел Радослав Рангелов, създател на Motivity. Здрасти, Радо, благодаря, че прие моята покана да участваш в подкаста. Отдавна не съм имал гост, който се занимава с физическа активност, мобилност, и се радвам, че днес ни гостуваш именно ти. За да дам малко контекст, аз горе-долу следя нещата, които правиш. Общуваме се, кръговете са доста тесни, покриват се. И от доста време си ми в списъка на хората, които бих искал да интервюрам. Впоследствие се оказа, че работим и с еднакви хора, имам още приятели. И когато аз имах един проблем с китката, дойдох при теб, ти ми помогна с него, за което съм супер благодарен, но това ще разкажа малко по-късно. Моля те, разкажи на хората кой си ти и какво е мотивите. Здравейте на всички и благодаря за поканата, Жоро. Следя подкаста от доста време и наистина те поздравявам за това, което правиш, и за информацията, която споделяш, и стойността, която добавяш към хората. Казвам се Радослав, накратко всички ми казват Радо. Създател съм на Motivity, което е повече от физическото, и в пряк смисъл означава силата, мобилността да се движа. Способността да се движа. Започнах Motivity преди около 2-3 години, но преди това дълго време съм се занимавал с спорт и движение. Дори не помня кога съм започнал, още може би от дете. Играйки различни спортове, полупрофесионално като дете, след това и аматьорски цял живот. След което, като всички останали, повлечен от живота и от очакванията на родители и останали от обществото, започнах да работя в офис, но никога не съм спирал да се движа. И в един момент много естествено реших да превърна хобито си в основно занимание. И когато правиш нещата с желание, когато се развиваш и когато добавяш стойност също както ти правиш, нещата се случват, правилните хора се намират. И лека по лека идеята започна да израства в нещо повече от само мен. В момента вече имаме екип от хора, работим с много различни компании, онлайн, офлайн, по всички възможни канали, които можем да достигнем до хората. И в най-общи линии е това. Като цяло гледам да постоянно да уча, да от най-добрите в света, в сферата, в която се развивам. Било то за физическото, за емоционално, защото работата с хора е по-скоро психология, поне аз така мисля, и по-малко е всъщност нещо физическо. Защото ако не можеш да достигнеш до човек, ако ще и най-добрия треньор и специалист да си, няма да има отклик от отсрещната страна. Така, може би ще излязат още неща в процеса, но с течение, нали, на въпросите, но в най-обща линия е това. Всъщност, понеже е много сходно, историята е много сходна на това как ти си създал, как си ходил на работа, работил си в офис. Дай да се върнем до гимназията, за да проследим пътя, в който решенията, които си взел, за да отидеш до корпоративния свят и после да го напуснеш. Ами, както ти казах и по-рано, не помня кога започнах да се движа, да практикувам различни спортове, бойни изкуства, волейбол съм тренирал като дете, последствие съм играл всякакви, аз съм ги броил може би над 10 различни спорта. И напоследък много си мисля върху това колко естествено се случва физическото ми развитие от дете и продължава в днешно време, защото като дете, поне ако говорим за цялостно физическо здраве и не за конкретен спорт, много вярвам в това, че трябва да има разнообразие и да имаш експожър до, в смисъл, излагане на много, към много различни спортове дисциплини, да има вариативност. Съм радостен, че съм минал през тези неща като тинейджър, което е изградило, нали, една цялостна двигателна култура и разбиране. Впоследствие
минах през тежести и нали, базовата сила, която вярвам, че всички трябва да има, защото един излишък от сила ни прави здрави и ни дава възможността да правим това, което искаме с телата си. И в последствие минах към гимнастиката и мобилността, нещо, с което се занимавам сега. И в момента, наравно с това, се подготвям за оригиналния маратон, маратон Атина, който ще е през ноември. И нали, следва и тичането, въпреки че никога не съм бил физически нали, склонен да бягам дълги разстояния, не съм от тези атлети, които са по-скоро към издръжливост, а към сила. Съм доволен, че от гледна точка на здраве, нещата следват някаква много ясна и правилна от моя гледна точка и моето разбиране за движението. Относно гимназията, много хора казват, че след като започнах да работя в офис, може би 10 години в... Аз съм с образование финанси и първо работих в финансовия свят, после в аутсорс, близо 10 години. И... Има разбирания, че ако искаш да намериш страстта си, както много хора казват, или да работиш хобито си, трябва да се върнеш към тинейджерските години, защото тогава не си бил обременен от общество, от очаквания, от задължения, семейни или каквито да било други. И чисто да ти кажа честно, не съм мислил по темата, когато започнах да се занимавам със спорт и радикално направих промяната, но помня, че имаше несигурност, имаше страх като всяко ново нещо, не знаеш дали ще можеш да си посрещнеш ежедневните нужди. Аз това го споделям на всички не като хвалба, а просто като мотивация за другите хора, които не намират смелостта да го направят. Когато напуснах корпоративния свят, имах ипотека на 2 месеца, а жена ми беше бременна също във втория, третия месец. И аз тотално смених посоката, не знаеки докъде това ще доведе, но просто имайки много силна енергия, желание, страст да правя това, което правя, да се развивам и да помагам на хората. И в крайна сметка, дори 4-5 месеца по-късно вече правех дохода, който имах от корпоративния свят, но вече в смисъл аз определях условията, дали работя повече или по-малко, това вече зависеше само от мен. И всъщност започна да става и доста по-удовлетворяващо, въпреки че работата е много повече. Тук каза нещо, което на мен ми е любимо, именно смелостта. Каква е ролята на смелостта според теб в това ние да се развиваме и да можем и да правим повече? Ами смелостта е нещо, което е умение, да, като много други неща, и смятам, че с времето може да се изгради, защото когато поемаш повече рискове и успяваш, смелостта започва да става нещо естествено, в смисъл дори не мисля за това. Аз винаги, като начинът ми на мислене е било в някаква тежка ситуация или някаква ситуация, която трябва бързо да се вземе решение, много хора са по-скоро склонни да се оплакват или да се затварят или да униват, докато моя мозък винаги превключва на това как да реша проблема. И затова никога няма момент, в който да спра и да мисля да се колебая смел ли съм, не съм ли смел да го направя, да не го не направя. Много харесвам едно от правилата на Тим Ферис, който казва винаги да помислиш кое е най-лошото, което може да се случи. И всъщност, мислейки тогава, когато напусках офис работата си, кое е най-лошото нещо, което може да се случи, е да не успея в това, което започвам, но за щастие има доста офис работи, които може да започне след това, така че нямаше много загуба. И другото хубаво е, нали, в този момент конкретен е, че имам най-готината жена, която ме подкрепи и повярва, и сега надявам се също се гордея с нещата, които правя. Супер. Това преля много интересна темата към подкрепата, защото когато ние имаме смелостта, ние малко или много взимаме решението за себе си, но все пак средата ни е важно как реагира на нашите решения. Може ли да сподели защо е важно хората, с които обичаш и които са в средата, тия те подкрепят, поне за теб?
Ами... Защото при мен е същото и просто ми е интересно твоята гледна точка. Ами да ти кажа, то не е задължително, в моя случай конкретно не беше задължително всички да ме подкрепят, защото ако говорим, нали, за родители и приятели, те дълго време също не разбираха това, което правя, и понеже когато имаш някаква визия в главата и хората не живеят с твоите знания, твоите желания и твоята визия, те не могат да се свържат и много, много от нещата, които ти започваш, им се струват налудничеви. Но за мен е важно жена ми да има, нали, човека с който съм, да усещам неговата подкрепа, защото все пак това, което правя, не го правя за себе си, правя го за семейството, за мен, за нея, за сина ни. Относно родителите и приятелите, не съм от този тип да чакам някой да валидира това, което правя, защото много често живеем неосъзнато по навик, търсяки нече друго потвърждение на нещата. В моя случай известно време беше така, нали, винаги имал някакъв авторитет, било то в семейството или в спорта, ако си тренирал треньора ти, в моя случай беше баща ми, пред който искаш да се докажеш. Но ако това неосъзнато продължиш да го прилагаш в ежедневието си, в живота си, винаги търсиш някакъв авторитет, пред който да оправдае твоите решения и да каже браво, нали, добре се справяш или защо така направи, според мен не е здравословно, дългосрочно. Супер. Аз доста разсъждавам и за доста от гостите ми съм говорил, ти сигурно си слушал за това, че едно от нещата, които са ми помогнали, е създам свърх човека, именно подкрепата на Неда, нейното приемане също така. И някакси много така идваш подходящ момент, в който да ми споделиш и на мен, и на слушателите за твоето разбиране. И ти благодаря за което. Защото мен това ми, нали, ми предстои някой ден. Надявам се, скоро. Добре, всъщност, когато ти напусна корпоративния свят, какво точно искаш да правиш и правиш ли същото нещо в момента? Мисъл, избра ли си едно нещо, върху което да се концентрираш, или портфолио от неща, или имаш ли нещо, което, което знаеш, че ще правиш и спрямо сегашния момент, дали си в същия набор от неща, които вършиш, или напротив, надграждаш и развиваш? Ами, да ти кажа честно, нямаше особено голяма визия, когато напуснах, както ти казах. Имах много идеи, обаче всичко беше някакси хаотично, неструктурирано в главата ми. Аз първоначално, когато започнах да се занимавам с спорт и с движение, започнах да работя под чужд бранд, помагайки за развитието. Своя собствен създадох официално в началото на 2017 година. И нямаше нищо, това, което правя в момента, нямаше нищо общо с това, което правех преди. Откъсъчно, нали, защото пак е свързано с движение, но чисто и просто дисциплината и разбирането за движението, за здравето като цяло, тотално ми се промени с течение на времето. И защото то е, аз както споменах и по-рано, то е някаква еволюция, и обръщайки се назад, нали, можеш да и анализирайки нещата, можеш да правиш и много по-добри избори и занапред. Нали, единственият начин както бяха казали, не мога да се сетя, да търся един цитат, но не мога да се сетя точно как беше, но в общи линии другото е цитата от Конфуций, който не напредва, всеки ден изостава. Тоест не можеш да разчиташ, че това, което правиш, е единственото и най-правилното нещо. Е хубаво винаги да надграждаш и да добавиш, защото аз обичам да казвам, че обичам да имам повече tools in the box, нали, като работя с хората, в превод, да имам повече инструменти, защото всеки човек е различен и може да имам някаква цел или човека да има някаква цел, но това, което знаеш, да не може да му помогне, затова е хубаво да имаш, нали, по-голям набор от неща, пак свързани с дисциплината, с която се занимаваш, но пак чисто и психологически, и двигателно, затова уча от много хора и не се лимитирам до един авторитет и то е гуруто. В смисъл, аз лично гледам да бягам от
от това да съм гуру, от това да давам готови решения на хората, опитвам се да ги провокирам да мислят, както го правя я за себе си. И както ти казах, много често се случва, наскоро имах едно корпоративно събитие и няма да споменавам имена, да не стават излишни реклами, но една жена в края на събитието ме попита: добре, как да разбера хората, които да следвам и как да правя по-добри избори от гледна точка на това, на кой се доверявам. И аз си казах, че реално всичко е опит, нали? Не можеш сляпо да се довериш на който и да било, за каквото и да било. Но и просто споделих моята рецепта, че следвам някой човек определено време, мисля за себе си на базата на вече изградения опит, който е години, дали това резонира към настоящия момент с нещата, в които аз вярвам, и след което отивам и уча на място от него. И нейният отговор беше: да, ама то така, нали, година след година и то времето си минава. И аз, нали, в крайна сметка и казах, че когато търсиш знания, учителя или лектор, или няма значение, е човека, който е направил грешките, има опита и всъщност ти си плащаш цената за да си спестиш всичката тая болка, всичките тия грешки. Така че или прекарваш времето, или според мен аз обичам да скъсявам времето и си плащам на хората, които знаят. Абсолютно съм съгласен с теб. Не е проблем да споделяш марки, брандове и компании, с които работиш. Това ще даде конкретика и съответно не се безпокой, ще се радвам даже да го направиш. И първо, поздравление за компаниите, които са решили да инвестират в това, някой да дойде и да помогне служителите им да бъдат по-здрави. Така че това би било много, много готино. Относно това за подлагането под съмнение, точно вчера аз от известно време пиша стати. Целта е да пиша 180 дни подред, 6 месеца подред, всеки ден статия. И вчерашната ми статия беше именно за това. Заглавието е: овце ли сме? Да, не. И то завършва с едно видео на National Geographic за една жена, която влиза в една чакалня и започва да звъни едно звънче, и когато звънне, хората всички стават и тя седи. И те стават втори път, трети път, и след третия път тя почва да става с тях, защото решава, че това е нормалното поведение на стадото. И във връзка с един пост, който Strong by Science бях публикували във Facebook, ставаше въпрос там за Herbalife. И Herbalife, чернодробна недостатъчност на някаква жена някъде по света, възможно е Herbalife добавките да са причинили. Никой не казва категорично това е така. Нали? Използват се думи като възможно е, има такава вероятност и така нататък. И отдолу винаги се появяват такива защитници на каузата. Така наречените Internet Justice Warriors. И те започват да казват как ние сме заблудени, как Господ ще ни накаже и всички тези неща. И тя беше просто Дънинг Крюгер в две изречения. Глупавият човек вярва на това, което чуе, умният вярва на това, което види. И всъщност това е Дънинг Крюгер в две изречения. Защото ако вярваш на това, което виждаш или чуваш, или и виждаш и чуваш, а не допускаш, че може това да не е вярно, ти попадаш на мястото, за което ти говори току-що. Тоест ти попадаш в един балон на егото си, който ти казва: ти знаеш всичко, а допускането, че не знаеш всичко, всъщност ни прави по-щастливи, по-умни, по-осъзнати. Така че, нали, правейки препратка към твоята история, не е случайно, че го казваш днес. Ще се радвам хората да прочитат и статията. И аз съм написал: не казвам, че компанията е лоша, не казвам, че продуктите им са некачествени, не казвам, че е измама, схема и така нататък. Казвам, че трябва да подлагаме всички на съмнение, най-вече тези, които казват, че знаят всичко, защото такива хора няма. Но започваме отвътре, т.е. подлагаме нас си на съмнение. Сигурен ли съм, че това, което казвам, е така? Има ли начин да се провери това, да не е така и така? И за това ти благодаря много, че го сподели. Мен ми е малко на така тежи ми, че има хора, които още си мислят, че като им каже някой това е еди какво си, и те подвластни на неговия авторитет или на неговата униформа или подвластни на общественото мнение, казва: да, той сигурно е прав. Затова имам и друга статия. Не отваряй тази книга, не прочитай тази книга за влиянието на Чалдини. Там много лесно, като прочете човек влиянието на Чалдини, разбира как му продават глупости,
без изобщо той да е наясно, че го манипулират през цялото време. Между другото, пак препратка към, към това със стадото, че напоследък говоря доста често този разговор с различни хора, че много, много често и постоянно хората апелират и всички ти казват, да бъди различен, нали, не дей да се отъждествяваш с общото, обаче в един момент, когато станеш различен, имаш тая смелост да, да си различен, почва да те заклеймяват като ауткаст или като, по-точно, като, като отлъчник, като, като луд, като отлъчник, да, и нали, защото вече си, вече си различен. И нали, малко self-fulfilling prophecy се получава. Да, така е. Хората обичат да дават такъв на другите, но нека не забравяме, че в човешката природа ние сме социални животни. Ние си търсим групи, ние си търсим принадлежност. Търсим си принадлежност към Левски, към Цеска, към Лудогорец, към, към Кобрата, към... Търсим си някъде в някаква кутийка, в която да, да влезем и да кажем, ние сме тук, ние сме от тази компания, ние сме от онази компания, ние сме от Oriflame, ние сме от Avon, ние сме от някъде си. И това създава, просто дава конфликт с другите. Нищо не пречи. Аз като потребител, за мен най-важно е да си купувам качествен продукт. Нищо не пречи на едната компания да има супер качествен чет паста за зъби, другото да има супер качествен крем за лице. Измислям си. Абсолютно. Нали, адекватността да можеш да кажеш как мога да разбера или как мога да проверя или как мога да тествам дали този протеин ми влияе по-добре или онзи или каквото и да е, тази осъзнатост според мен е пътя напред. Да, и в тая връзка отново, като говорим за, за това да, да правиш по-добри избори, да имаш критично мислене, в крайна сметка, според мен и изхождайки от моята лична работа и аз като човек, занимаващ се с хора, ако приемем, че ако не съдим и ако не се приемаме като всезнаещи и ако не съдим останалите, нали, много по-голям шанс е да помогнем на хората, защото аз когато не знам нещо, предпочитам да се оградя с хора, които знаят, на които имам доверие и мога да помогна на човека, изпращайки го било то на кинезитерапевт, било то на масажист, било то на някой човек, който към момента се води тренировки с тежести, защото аз го използвам само като допълнение към настоящия момент. Не, че не използвам опита си, защото не смятам, че нещо трябва да бъде захвърлено, просто защото моментното състояние е различно. Просто смятам, че към момента масово хората не са готови да движат собствените си тела и не би следвало да бъдат натоварвани излишно. Но това е мое разбиране. Та от тая гледна точка, когато не съдим, живота става много по-красив, така да го кажем. Да, това осъждането носи след себе си доста негативизъм. Тие етикети. Ние поставяме и другите, освен себе си, поставяме и другите в тях, така че той е глупав, той е успешен, този е какъв си. Дори свръхчовека е етикет по някакъв начин, но идеята според мен е, че той е някакси позитивен етикет, т.е. пример, човек за пример и можем да показваме на другите чрез примера си. Да, то едно е да е синоним на нещо, т.е. символ на нещо, да. Друго е да е заклеймяване, нали, по този начин на етикет. Добре, ти как си поддържаш знанията? Когато си бяхме говорили с теб, ти сподели, че ходиш на доста семинари. Има ли начин, по който актуализираш знанията си и ги поддържаш актуални, защото едно от нещата, които аз съм забелязал спрямо времето, което бях в училище, е начина, по който спорта и движението се развива. Самия факт, че едно време правихме статични разтягания в училище и дори на футболни тренировки, а в момента се знае, че това по никакъв начин не ти помага, нали, да се подготвиш за самото суперинтензивно натоварване на футболни тренировки. И междувременно сега пък гледам NBA и там гледам как правят mobility stretching, самомасажи, foam rolling, масаж на масажисти и така. В Америка, нали, спорта, може би спорт сайенс е най-развит световен план. Как ти си поддържаш своите знания? Ами, основно с времето, нали, в началото започваш, следваш много хора, имаш афинитет към някой конкретно. Мисля си, че този човек е the one и той е гуруто. Впоследствие, нали, почвайки да научаваш повече, задълбаваш, намираш различни хора, пробваш върху себе си, както аз никога не
практикувам нещо с хората, което не съм тествал върху себе си и то доста, доста дълго време, да видя какъв е резултата, да го усетя, нали? Защото мога да кажа, че имам доста добро себеусещане. За съжаление, не е вярно за повечето хора в днешно време, поради заседналия начин на живот или и поради откъсването от естествена среда. Нещо, което аз съм много щастлив е, че никога не съм имал съмнение в собственото си тяло в естествена среда. Говорим планина, катерене на дървета, всякакъв такъв тип, нали, неща, които са свързани с най-естественото ни движение. Никога не съм имал съмнение и винаги съм подхождал без замисъл към конкретно нещо. Било то да скачаш по морените, да прескочиш някакъв трап или всякакви такива работи. Имам доста добро себеусещане и след като съм пробвал вече нещата с хората, започвам да прилагам с хората. А иначе с времето, учейки от различни хора и в разговорите си, и в тези мини общества, които се зараждат, винаги има разговори, винаги има споделяне на опит, винаги има препратки към нови учители, нали, лека по лека започваш да следваш, виждаш дали нещата, които правят към настоящия момент са нещо, което ти пасва. И то най-важното е да си готов за нещата, които те учат, защото много често аз друго нещо, което забелязах, нали, много естествено се случва в развитието ми е, с напредване на всяко следващо обучение, без да съм го планирал конкретно, но стават все по-задълбочени нещата, все по-прости от към неща, които се учат, и все по-задълбочени от към смисъл, от към практичност и всъщност прилагане. Общо взето през обществата, през комуникация с колеги, аз имам доста колеги, с които си комуникирам и в Америка, и в Австралия, нали, по цял свят. Ходейки на тия семинари, всъщност са за мен, да не казвам най-ценното, но наравно с това, което вземаш от учителите, наравно с това е връзките, които изграждаш с хората, които са там на място, защото те пораждат нови възможности. Запознаваш се с хора, споделят личния опит. Аз напоследък все по-често се виждам и с колеги в България, което е радващо, и в София, нали, които искат да правим общи неща, да развиваме проекти, искат да учат това, което аз предлагам, просто защото те или нямат желание да профилират в това. То не е нужно да разбираш всичко в крайна сметка. Е хубаво по-скоро, нали, когато изграждаш и бизнес, нали, не искаш да си вземеш същия човек, нали, не искаш същия партньор, който да знае същото като теб, знае, да. И да си тупате по рамото колко сте готини, ами, нали, да се допълвате по някакъв начин. Съответно, става се повече комуникация с колеги треньори в България и в София, което ме лично ме радва, защото доскоро имаше една такава завист, една такава омраза, кой ще ми открадне клиенти, пък някакви такива, да, дребнави неща, в които аз не вярвам, защото аз, честно казано, нали, не следя, нали, аз няма как да не следя, нали, виждам хората какво правят, те споделят опит, достатъчно активни са в социалните мрежи, говорим за колегите и техни трениращи последователи от техните общества. Въпросът е, че аз не задълбавам да следя и да анализирам кой как си развива бранда, какво прави, смисъл, защото аз имам достатъчно много идеи, на мен ми липсва просто времето да си случа идеите. Аз нямам никакво опасение за развитието на бранда си, на себе си като личност и на това, което правя с хората, защото пак ти казвам и пак говорихме по-рано, ако ти добавяш стойност, хората ще дойдат. А пък от друга гледна точка, ако хората не са феодални селени, да, както някои треньори си мислят, че ако не дойдат при тебе, ако не идват при тебе, те нямат избор. Нали? В днешно време можеш да ходиш да правиш каквото искаш при когото искаш. Така, да. И когато не си доволен, както казах преди малко, можеш да отидеш на друго място. Да, а и да си доволен, ти можеш да искаш да направиш още три неща. Може да имаш време, желание, енергия да практикуваш три различни неща едновременно, както има някои от хората правят. Така че. Факт, да. Аз също си мисля как мога да си подобря, примерно, джиу-джитсуто, и то е един от вариантите с йога. И с другия вариант, с мобилност, третия вариант е с плуване. За да имам и повече анаеробни възможности да дишам, да мога да си контролирам и дишането по-добре. И съответно да се отпускам повече и така. Но това са си неща, които аз си разсъждавам, но фокуса ми в момента е върху самото джиу-джитсу, което е основен. В момента ми е основния
източник на активна физическа дейност. Между другото, нещо, което вчера имах подобен случай, не си ми задава въпрос, ама аз малко ще си размишлявам по темата, което каза, нали, за да ти помогне едното, трябва да правя йога или трябва да правя нещо друго. Много често забелязвам, вчера имаше една жена. Не казвам, че трябва. Казвам, че е възможно да правя други неща, които да ми допълват. Да. Но пак поради липсата на, знание, опит или и други неща, или микс от неща, много често хората залитат от едната крайност към другата крайност и от тежестите директно отиват, залитат в, спират тежестите и правят само йога. Или в някакъв... По-често е това, отколкото обратното, нали, от йога към тежестите. Но съм забелязал, че всъщност хората, ако малко позадълбаят и всъщност наистина почнат да изпълват със смисъл съдържанието на слушай тялото си, ще осъзнаят, че на тези, които правят йога, всъщност им трябва другото и обратно, но те не го разбират и просто заклеймяват едното, другото, третото, защото те се отъждествяват като аз съм това, аз съм другото. И всъщност е хубаво да има микс от неща според различните цели. Аз не изключвам нито една дисциплина, нито един начин на трениране. Винаги казвам на хората, се задават въпроса защо. Нали? Защото когато тренираш с тежите да съм силен, за кое? Да отидеш и да седнеш на стола за още 10 часа на следващия ден, нали? Или имаш някакво физическо усилие, което трябва да случваш в ежедневието си, или да съм гъвкав, за какво? Нали? Защото пък прекомерната гъвкавост без контрол също не е най-желателна. Така че ето тези въпроси се опитвам да провокирам хората да си самозадават. Да, ето аз ти дадох контекст, нали? И аз обичам да казвам, че контекстът определя верния отговор. Отивам на джуджицу и съответно в моята глава въпрос е какво ми трябва, за да съм по-добър, за да се развивам по-добре, за да мога да изпълнявам движенията и техниките. Трябват ми сила, трябват ми гъвкавост и съответно ми трябва повторение и упражнение на нещата, които трябва да правя. И това са ми трите фундаментални неща. И едното и почивка, разбира се. Тая почивка, тя може да е сауна, може да е масаж, може да е регулярен сън. И си казвам, окей, къде е Микуца? И аз имам добра структура за човек, който занимава с джиу-джитсу според мен, просто защото имам дълги крайници, имам добра мобилност. И това се дължи на факта, че и тренировките с лифтолифт, които съм правил за последните 5 години, там не е, нали, само помпане на мускули, там си имам мобилност, имам си разтягания. Те са ми помогнали да мога да си вкарам крака, докато, примерно, и да направя рало, което е, нали, да си качиш краката зад главата, нещо, което не много хората, които работят на 10-12 часови офисни работи, могат да направят и това си някаква сила, която искам да развивам и за да я развия повече, съответно търси начини, но фокуса в момента е върху най-важното нещо и то е да ходя, да посещавам, да трупам знания, пък вече когато ми липсва нещо, мога да кажа, окей, тук сега мога да добавя. Така че абсолютно съм фен на това, което ти казваш, трябва да има контекст. Това е като с книгите. Четеш супер много нон-фикшн. Какви книги четеш? Ами за бизнес, за маркетинг. Окей, добре, имаш ли проблем в живота си? Ами да, свързан с психология, ми чети психология. Чети психология, ще намери си проблема и после търси книга за следващия проблем. Аз в момента се опитвам да правя това. Чета автобиографични книги, които имам някакъв проблем, чета точно конкретни книги, свързани с този проблем. А сега започнах картографирането на идеи на издателство Локс и съм съвсем в началото, тъй като започнах да разсъждавам как мога да си записвам нещата, за да си ги проследявам и да си ги визуализирам по-добре, така че да не ги губя, защото аз съм много хаотичен. Имат ми много идеи, много неща, които трябва да направя. Знаеш какво да развиваш собствен проект. Между другото, две неща, които ми идват спонтанно от гледна точка на записването. Аз скоро също започнах да работя по това, защото когато са много идеите и когато се чувстваш... не знам, честно казано, прекия превод буквалния на overwhelmed, ама когато си... Зарит. Та е хубава българска дума. Когато имаш повече неща и идеи от времето за случване, трябва да приоритизираш и в крайна сметка, нали, и от гледна точка на удовлетвореност или от гледна точка на монетаризация, нали, ако развиваш бизнес, което ти носи по-добър return on investment. В тая връзка започнах да си го правя, но друго нещо, което от гледна точка пак препратка към страха, за който си говорихме по-рано, е, че аз започнах преди, още в самото начало, започнах да си водя дневник на мотивите. Кръстих си го Motivity Way. Всъщност това е всяко едно събитие,
всяка една среща с човек, всяко едно обучение, какво води след себе си. В смисъл, и става някакъв такъв логически път, както Стив Джобс казва, connecting the dots backward. И когато видиш, че нещата си записваш по този начин и спреш и погледнеш как се е случило развитието ти, било то в личен план или в професионален, няма значение, и видиш, че нещата са станали когато трябва да станат, не говорим, нали, да чакаш нещата да се случат, ти си активен и случваш нещата, защото, нали, хората казват позитивното мислене е булшит. Не е булшит, просто трябва да има позитивен екшен след това. Той е момент, който хората не камитват и не полагат достатъчно усилие. Когато видиш, че нещата се случват по нормалния, по естествения им ред, ти си много по-спокоен за бъдещето, че всичко ще е наред. В смисъл, всичко ще се случи. Просто продължи да правиш нещата и следват естествения си ход. Да, абсолютно съм съгласен. Абсолютно съм съгласен. Аз обичам да казвам, че действието, обратното на успеха, не е неуспеха, не е провала, ами е бездействието. А и даже тази сутрин имах среща с мои приятели от моята среда, на които аз много се възхищавам, успешни предприемачи, с които общувам. И там един от тях даде много як цитат на Уинстън Чърчил за успеха, Питери Лукво успеха. И той е казал да съхраниш мотивацията си между различните неуспехи. Да. Продължи със същия ентусиазъм след всеки неуспех. Да, продължи със същия ентусиазъм след всеки неуспех. Така че ние по-скоро от неуспехите се учим, но някои хора се обезсърчават по някаква причина. Аз лично не си спомням последния път, в който съм се обезсърчил от нещо. Може би задното салто. Но аз не се обезсърчих. По-скоро се възмутих на това, че стратегията ми не беше правилна, но ти се го довърши. Да, и пак във връзка с нещата, които правим аз и екипа ми, те изискват много дългосрочна стратегия, много време за случването, защото човешката адаптацията на тялото не е процес, който може да кажеш, или умението, ако щеш, нали, на научаване на стойка на ръце, на някакво, нали, друго силово движение със собствено тегло, е нещо, което може да кажеш, давам си срок 3 месеца и това ще го постигна. Нали. Много индивидуално, много са различни стресовите фактори и всички други неща. И много често хората идват с един огромен ентусиазъм. Има такива хора, идват с огромен ентусиазъм и казват, искам да направя това за колко си време, нали, подскачат. И идват 2-3 пъти и повече не ги виждаш, нали, защото има е тая емоция, има този ентусиазъм, но мотивацията трае до едно известно време и после остава работата, която трябва да свършиш. И тук, когато не идват неуспехите, всъщност, аз честно казвам, не използвам неуспех, не използвам тая дума и като цяло мисленето ми не тече в тая насока, а по-скоро е опит. В смисъл, опитваш го, не става добре, какво трябва да се промени или на какво ме научи това нещо. Нали? А не да си дърпаш косата и да се вайкаш, че нещо не ставало или да се досваш сам на себе си, защото знаеш, че трябва да... Сега в момента, нали, едно от нещата, които се опитам да науча, стойка на една ръка. Доста трудоемък и дълъг процес. Но има дни, в които тренировката ми е супер, много съм доволен, има дни, в които нищо не се получава, все едно, че никога не съм го опитвал. Но аз вече съм се научил чисто ментално, защото ти ако се фрустрираш за всеки един неуспех по този начин, ти никога няма да имаш този endurance, mental endurance. Аз между другото, всякото се замисля, понеже съм си правил генетичен тест и знам, че имам по-скоро fast twitch fibers, нали, бързите вълкна, които са присъщи на тежкоатлети, спринтьори, гимнастици. Аз съм го сетил това с времето си, нали? Никой не ми е идвал естествено да ходя да бягам дълги разстояния. Но въпреки, че не съм endurance athlete physically, мисленето ми по-скоро е mentally, emotionally, е по-скоро на endurance атлет. Малко наобратно са нещата. Много, много яко, че го казваш. Аз също с хората, с които работя, обичам да им казвам, че това, което ние правим, е маратон, то не е спринт. И този маратон, за да постигнеш каквито и да е резултати, включително и подкаста, аз, започвайки от day one, от първия ден, просто си казах, имам минимум година-две създаване на съдържание. Без нищо отстрани, без монетизация, без нищо, без да мисля за нищо друго.
Аз само ще създавам съдържание, ставам по-добър в това, което правя, за да може един ден да дойде момента, в който мога да кажа: окей, opportunity, ето възможност, ето patronage, ето. И съм супер щастлив, защото нямах тези очаквания, че след 3 епизода, айде, и тук парите ще почнат да валят. Това всъщност ми помага и във фитнеса. Аз първото нещо, което направих, като почнах да влизам в форма, беше да създам навик да ходя на фитнес. Не да създам навик да се гледам и за една седмица да изкарам плочки или за 2 месеца. Ами да ходя на фитнес. Нали? Колко е basic, а всъщност върху него стъпва всичко. Основното, нали, да отида в залата, да си направя загрявката, да се настроя ментално, нали, че да спра телефона, да се концентрирам върху това как усещам тялото си, мускулици, уморен ли съм, да си задам въпроса: окей, нямам енергия, ял ли съм, пил ли съм вода. Всички тези неща, тази обратна връзка с мозъка и тялото да си я създам, и сега като съм си я научил, знам, прино тренирам, боли ме врата, окей, ще отида по-рано, ще загрея врата, ще се опитам да се наблегна там на кълбета напред, кълбета назад, рауло, там има и доста такива минавания през врата, джуджицуто, защото общо взето някой обикновено или ти мачкаш някой, или някой те мачка тебе. И може да си on the giving end and on the receiving end. Да, да, да. И така, всъщност съм си изградил тези базови неща, които всъщност ми помагат сега, когато някакъв предизвикателство каже: много ми е трудно, аз не мога да се справям, кога чакай сега. Гледам се на кантара, от 3 дни съм само с 100 грама надолу и аз му казвам: чакай сега. Ти се мериш, ние сме на ден 5, ти вече 3 дни се мериш и не виждаш резултат. И резултатите ще дойдат, обаче спри да се мериш. Не спри да създаваш стрес допълнителен. Не, нямаш нужда от него. Просто пази нещата, които съм ти казал, и ще видиш, че нещата ще се случат. Така че абсолютно, абсолютно съм съгласен с това, което ти каза. Кажи ми, моля те, нали, понеже почна да говориш за стойките за НЦ, кажи ми какво някакси конкретно да ми дадеш неща, които помагате на хората да правят. Преди да отговоря на въпроса ти, пак ще се върна, защото смятам, че е важно на това хората се задават въпроса защо. И наистина, то не че има грешна цел, но някои цели според мен са по-възнаграждаващи в дългосрочен план. Говорейки за издръжливостта, аз се опитах да се... Нали, причината да се регистрирам за Атинския маратон тая година е... до някъде спонтанна, до някъде да се започна, нали, с тази идея, да се предизвикам ментално. Защото аз знам, че физически мога да го издържа, нямам никакво съмнение. Преди 3 години, 4 години, 2015 година, не бях карал колело 10 години. Преди обаче карах много километри ежедневно, понеже съм от Русе, предвижах се в града с колелото, хващахме се с приятели, карахме по 50-100 км в едната посока и се връщахме обратно. Вечеря обядвахме в някое село, в някое там заведение и се връщахме обратно. И това беше ежедневие. Но офиса, София, различна среда, спрях да карам колело. 10 години не бях карал колело. Качих се на колело с твърда вилка, което имам, защото нямаше да си купя конкретно колело за Витоша 100, и завърших Витоша 100 за 12 часа. За някой не е постижение, завършват го за 4 най-добрите. Аз просто го направих за себе си. От тогава колелото не е... номера от Витоша 100 все още е закачен на колелото и още не е излизало. А може би сега ще се промени с това, че малкият почна да кара и да караме заедно семейно. Но беше по-скоро ментално предизвикателство. И започвайки да бягам, започнах да следвам една жена, която се казва Хелън Хол, която е англичанка и е учител по бягане от 40 години. Отколко се занимава, нали, с преподаване, не съм сигурен. И почнах да чета нейната книга, която се казва Even With Your Shoes On, която прилага много от знанията, научени от един от моите ментори, Гари Уорд, свързани с анатомията на тялото, скелетната структура, стъпала и подреждане на тялото. Тя започна да говори за това как трябва да намираш наслада в нещата, които правиш. И аз всъщност започнах да осъзнавам, че не, бягането само по себе си не е било проблема. Проблема е монотонността в бягането. И започнах да бягам в парка на различни места, да разнообразявам пътеките, да ми е непознато. Нали, да нямам готова стратегия, сега трябва да завъртя кръгчета. Затова и, нали, да въртиш на стадион за мен е чисто и просто самоубийство, нали, някакво ментално. Започнах да обръщам внимание на това, започнах да обръщам внимание на структурата, на усещането на различните части от тялото си в бягането. Когато се фокусираш върху всъщност подобряване на себе си,
през движението, което правиш, а не да избягам тия километри или да завърша този маратон. И съвнъж нещата стават по-различни, поне от моята перспектива за движение, нали, знанията, които имам. Така че ето пак целта се промени изведнъж от искам да завърша маратон, за да се предизвикам, мина за това как мога да стана по-добър, защото това също е умение, като с всяко друго умение, за което ще говорим сега, нали, с стойки на ръце и с останалите неща. Съгласен съм. Много е важно, нали, целта да е, да е ясна, дефинирана, да е някаква, която наистина да има смисъл, по-дълбока, нещо, което ще отнеме време, за да те научи да станеш по-добър. Да, сега ще го илюстрирам с един пример. Мисля, че поправи ме, ако не съм те разбрал правилно. Това е като да кажеш, искам да имам пари. И да зададеш въпроса защо. Защото искам да пътувам. Защо искаш да пътуваш? Защото ми носи удоволствие да опознавам нови култури и да виждам нови светове. Да влезеш дълбоко в защото. Защо искам да съм здрав? Защо искаш да здрав? Защото искам да съм пример на децата си, искам да си игра с тях. Искам да... Нали, какво искаш? Какво е по-дълбокото от това? Искам 1 милион долара. Философията, която всъщност основателите на Toyota на времето са практикували в производствения процес, е 5-те защо. В смисъл дълбочина, да, 5 да, пъти да. Защо, докато да, не стигнем до причината доверям, защо. Да. И те са го въвели това, доколкото се сещам, беше във връзка с някакви, с някакви проблеми, които се случват чисто в производствено ниво. Било то да за самата кола или някой се, или има някакъв трудова злополука или нещо от род. Това в Далин стартъп на Ерик Ризли беше описано. Някъде мисля, съм че учил аз отделни неща за по темата, okay. Не е конкретно към стартъп средите, но да. Та обратно на въпроса за стойките на ръце и за нещата, mm-hmm. които учим хората. Да, кажи, какво е мотивите, защото до сега си говорим така едно с едно, нали, не говорим конкретно какво правите за това. Ами... Добре, кажи какви хора идват при вас и какво им помагате да направят. Това може би ще... При нас, общо взето, демографията на хората е 25-45, хора работиш и в офиси, или хора, които като цяло обичат движението, омръзнаме да практикуват, да речем, тежести или йога или нещо друго, чисто и просто любопитство. Голяма част от хората, за съжаление, са такива, които имат някаква контузия, някакъв проблем двигателен. Масово са хора с дискови херни, колена, китки, ти може да се свържи с това, какви ли не вратове, какви ли не други неща. Не е задължително причинени от офиси, някой път от спорт или от хоби или от нещо друго, или от подхлъзване, или от... няма значение от какво, нали? Но много често... Моята от глупост. А, ти за себе си. Да, моята от глупост, само да кажа, защото от глупост също може да се направят бели. Нали, не е само от това да ходиш на работа и да дигаш тежко и да се сецнеш кръста. Моята контузия е още от ученическите години в един фитнес, правяки тъпоти. Просто дигайки лежанка на 70 кг, питвайки се дигна, не знам колко, може би 60 кг щанга и китката ми просто спря. Не, просто нямам предразположен съм към това да имам, просто имам по-слаби китки наистина и не съм им обръщал внимание. Да, за съжаление има доста хора, които са търсили решение за някои от травмите си при медицински лица. Само ще вметна, че при нас имаме специалисти медицински лица като кинезитерапевт, офталмолог, заболекар. В смисъл, че има и такива хора, които са с медицинско образование и идват при нас и оценяват нещата, които правим. И питат всъщност откъде знаем и учим нещата, защото в България очевидно тези неща не се преподават. И ако не си самоинициативен, но то това важи за всичко, нали? Ако абсолютно. Не си самоинициативен и не четеш допълнително и не се ограмотяваш и не ходиш в чужбина на специализации и, нали, не учиш, няма как. Още няма да забравя Валя, която е кинезитерапевт и преподавател в медицински колеж, с която работим доста често, както ти казах, че си изграждам мрежа от хора, на които имам доверие, когато аз не мога чисто мануално и, нали, да помогна на някой човек. Много често диагнозата е най-съща, като отидат хората при нея и обяснят. Много често аз знам какво имат нужда, просто не ми е в професията да ръчно да работя с хората. Нали, минават през Валята. Още тя в началото ме попита къде е човек с 20 и кусор години опит, ме попита къде ги учиш тия неща, защото тук не ги преподават. Тя си казва в чужбина. Даваше ни много пари за 2-3 дена или колкото е обучението, с всичките му там свързани разходи.
и учиш и после се връщаш, защото ти обикновено хората вярват, че като си изкарал, любимото ми е хора как се снимат с сертификати на завършени семинари и курсове, защото това им дава, нали, в очите на хората, това им дава кредибилити, нали, да, авторитет някакъв. А всъщност това е един лист хартия, ти за тия два дена дори не можеш да почнеш да осмисляш нещата, които са ти преподали и цялата тази информация да обработиш. Аз миналата година бях на 4 обучения, то доста дълбоки, и тая година си казах, че чисто от към такъв тип дълбочина няма да ходя на нищо. Просто ще оставя времето да мине, да го преработя върху себе си, да го опитам с много от хората, да вляза дълбоко, и следващата година пак ще си намеря следващото предизвикателство, следващото нещо, което искам да надградя. Те идват хора много, които не са намерили решение по стандартния метод при медицински лица. Много често, за съжаление, ще режем или ще пиеш хапчето. Това е нещо, което много ме дразни. Извинявай, че трябва да те прекъсна тук. Това, че ние лекуваме симптома, всъщност не работим за превенция. Така е, да. Ето, примерно, вчера имах случай. Едно момиче, с което тренираме, тя идва на група за занимания. Поиска да се видим индивидуално, защото има проблем с лаката, който е от доста време. Правила разни упражнения по препоръка на физиотерапевт, дали са временен резултат, но пак се обажда. И много често, когато някой, нали, отиде при специалист и каже боли ме лаката, и специалиста почне да третира лаката, им казвам на хората, че е хубаво да потърсят нов специалист. Вече два пъти се виждахме с посоченото момиче и аз не съм я докосвал лаката. В смисъл, започнахме да работим от стъпалата през съвсем други неща, защото чисто структурно нещата са свързани. И те тръгват от друго място. Значи, много често коленете и лактите страдат и те са те наречените тъпи стави, защото имат много малък обем на движение спрямо съседните като китка рамо или таз и глезен. И ако нещо не работи от тия съседните, най-вероятно болката ще е в средното, в тъпото. До момента не сме докосвали лакта, работим други неща. В тая връзка мисленето е в много грешна насока често пъти, когато човек отиде на такъв тип специалист. Не казвам, че всички, нали, не генерализирам, не казвам, тия са лоши, ние сме добрите, но много често практиката е това и в чужбина, за съжаление, защото имам, не знам дали си чувал, я познаваш, Галя Дензел, която ми е близка приятелка, живее от години в Америка, в Калифорния, в Orange County. Сега последния път имаше обучение, направихме уикенд с нея, ресторативно движение. Тя каза, че за съжаление и в Америка е така, в смисъл явно на много места по света е така, защото не са учители по движение хората, медицинските лица, и те третират на една маса в някаква изолирана среда, а всъщност ние после като тръгнем се движим, съвсем други неща се случват в телата ни. Така. И друг е стимула на нервната система, на мозъка, сигнала, който се получава и тъна. Да, аз мога дори да илюстрирам това, което ти казваш. Когато се контузих лакета в джиу-джитсуто, съответно болката се пренесе към китката. Това е свързано. Имал съм моменти, в които съм си контузал рамото на футбол и просто тялото решава да си подпре лакета и стоиш някаква непривична поза, в която лакета ти през цялото време е подпрян. Ти изобщо не се замислиш, докато не осъзнаеш, че тялото ти просто отнема от тежестта на ръката ти абсолютно автоматично. Случило ми се да откривам през нощта, събуждам се, отивам до туалетна, ходя бос и усещам зверско напрежение в ахилеса и съм такъв, абе, какво се случва? То се оказа, че прасеца ми е супер натегнат. Тоест, това предаване по мускулите и поставите, това свързване, как ти каза, по веригата, трябва да имаме една осъзнатост да го разбираме, но не да търсим, нали, директно проблема, а имам болна китка или боли ме китката, то проблем 100% идва от нея. Абсолютно съм съгласен. И няколко неща, които са също свързани. Много често хората, когато имат някакъв проблем, било то както ти с китката или някой друг с коляно, глезен, няма значение, и ги питам от кога е така, то си е така. Да, да. И това е всъщност етикетът, който ти си сложил, че то си е така, аз съм си счупен, то е непоправимо, ходил ли си, нали, обикновено въпросът ми е ходил ли си да го проверяват, ходил съм, ама те ми казаха, ей, какво си, или ми казаха хапчета, или
какво да ходя, аз знам какво ще ми кажат. Да. Нали, такава е нагласата, за съжаление, при повечето хора. И другото, което също исках да ти споделя във връзка пак с практикуването на различни дисциплини и начина и ежедневието ни, модерното ни ежедневие, е, че много често болката не е задължително да е свързана дори с нещо структурно и физиологично. Болката може да е просто преливане на кофата от стрес. В смисъл, защото той стрес е от ежедневието ти, от работата, от семейството, от куп други, нали, неща, които имаш. И много често хората са хронично в някакъв стрес, защото те са на работа, после бързат да свършат някакви неща, после отиват с идеята, че си правят добро, тренирайки нещо, отивайки, доизпържват си нервната система, след което и се чуят защо се чувстват като парцало ежедневно, нали? И никога не си почиват. И в крайна сметка ти си в постоянен survival mode. Да. И централната ти нервна система въобще не знае какво се случва. В един момент изобщо не издържа. Да. И всъщност тялото е достатъчно, може би, една от най-силните адаптивни машини. И аз затова казвам, че е хем глупаво, хем умно, защото ако беше глупаво, щеше веднага нещо, ако не работи, да ти даде сигнал и да паднеш. Буквално да не можеш да функционираш. Обаче то включва различни неща наоколо, те почват да работят където не има работата и 10 години по-късно, свързано и с храненето, нали, те си тлеят нещата, 10 години по-късно някакво заболяване или някаква болка се появява и казваш, аз имам еди какво си, или аз и сега сец на кръста. Не, ти кръста не си го сец на сега. Това е моментното нещо, което се е натрупвало 10 години преди това. Точно така. Да. Абсолютно съм съгласен с това. Но пак отчасти, може би, то сигнала тялото го дава, въпросът е пак дали го чуваме, защото ние до толкова сме се изолирали, пак това, което си говорихме, с да имаш време да спреш, да помислиш, да си усетиш тялото. Много хора в днешно време не обичат да им е скучно, не обичат да прекарат време с себе си, търсят забавлението или дори да си екстроверт човек, да обичаш, нали, да си сред хора, пак е хубаво да си отделяш някакво време, в което, нали, да било то да собствените си мисли, да си усетиш тялото, нали, да успокоиш малко. Някъде бях чел, че всъщност по себе си седе, нали, че човек с идеи и с, нали, активен, че отнема много повече енергия да се отпуснеш, отколкото да, нали, да спреш да мислиш, отколкото да мислиш и да генерираш нови идеи. Всъщност това е един от въпросите, който дълго време ме тързаеше. В какъв момент хората взимат решение да се погрижат за себе си? И стигнах до извода, че е свързано с нивото на дискомфорт. Всеки толерира различно ниво на дискомфорт. По това, примера, който ти даде, има хора, които живеят години наред в някакъв супер стрес и проблема е, че всъщност той мозъка, това му е функцията да нормализира нещата, които тези се случват. Ти си кажеш, а това е нормално, то ще е временно и живееш така 3 месеца и след това той стрес се продължава да се трупа, защото ти не решаваш никой от проблемите, ти просто ги приемаш, че са даденост. И в един момент, нали, ти си бушон, в един момент просто изгаряш. Нали, някои хора изгарят с заболяване, други изгарят с депресия, с всякакви неща могат да ти случат. Просто никой не знае какво може да ти случи от този стрес. Вместо да кажеш, чакай сега, аз не искам да живея така, не искам да имам този стрес, какво да направя? Как да живея по-добре? Как да медитирам, да си лягам по-рано, да си изключа скапаната телевизия? Аз примерно нямам телевизия, имам телевизор, имам HDMI кабел, имам и компютър, но нямам телевизия. Не искам да гледам телевизия. Мисля, това е тъпо. Защото... Не, да не прозвучи като извинение, но всъщност аз 10 години нямах телевизия вкъщи, преди година и нещо, може би жена ми взе телевизор и има регистрация в Netflix, малко или много заради малкия, да може да има някаква форма на забавление. Да, по същия начин, но аз като цяло, аз нямам физическото време да стигна да седна и да гледам телевизия, още повече чисто за себе си, това за мен е загуба на време. Не, че го нямаш, а всъщност ти имаш времето да го използваш за други неща, които са по-важни. Приоритетите ми са различни, да, защото то няма време, често срещаното извинение, приоритетите са различни. Точно, факт. Да, така е, абсолютно съм съгласен. Много яко, добре, а ние бяхме почнали да разказваме какво правите с тия хора. Да. Явно едните са контузените хора. Да, и идеята, аз точно по тая линия си мислех и щях да се включа пак, от гледна точка, нали, да речем, вземаме за пример стойката на цеката умени. За повечето хора това е някакво там фенси, някакво много движение, което или поза, която да вземеш и да се снимаш за Инстаграм или за приятелчета там във Фейсбук или да се сложиш на профилна снимка и така нататък.
Обаче, ако се замислиш, аз между другото не съм от хората, които пробвал съм, може би не съм попадал и на добър учител, но не съм от хората, които ще седнат и ще медитират. По-скоро ще прекарам време със себе си в главата си, но не по начина с медитация. Но казвам на хората, че за мен реално стойката на ръце е активна медитация, защото ти докато си в позицията нямаш много избор да мислиш за какво ще едеш после или кой какво те е досъл, просто трябва да си в това, което правиш. И изхождайки само от едно такова умение, толкова може да означава. Може да означава, имам гъвкави силни китки, за да ми понесат цялата тежест, нали, наобратно. Може да означава, лактите ми са достатъчно силни, за да не ме болят, като се обърна. Може да означава, имам подвижността, мобилността и силата на раменете, за да поддържа в тая позиция. Имам достатъчно добър контрол на таза си и на коремната мускулатура, за да знам къде е в пространството. Имам добро усещане за това къде са ми крайниците спрямо от тялото в пространството, обърнат, нали, в нещо неестествено, като стойката на ръце. Тоест, може да означава адски много неща. Обаче хората, като го погледнат това и си казват, нали, на мен това не ми трябва. Аз не казвам, че има хора, които идват да тренират при нас. Едно момче, което Сава, който от години се занимава с различни спортове, супер активен, ходи на лека атлетика и на и тежести, е дигал и сноуборд, кара, нали, много неща, който казва, има проблем с мобилността в раменете и гъвкавостта и казва, мен стойката на це като умение най-малко ме интересува. Мен ме интересува това, как се чувстват раменете ми и тялото ми като правя неща, защото то е подготовка, нали, не е изведнъж обръщаме се и всички стоим и сме супер, нали, майстори на стойки на ръце. Има да си подготвиш раменете да се адаптират, нали, някакъв препорък, има си всичките останали свързани елементи. Има и такива хора, които самото умение не ги интересува. Интересува ги да се чувстват по-добре. Движението да им помага да се чувства по-добре, както ти споменах с бягането, нали, и тая е моя конкретна цел в случая. Тия неща като цяло ти дават, мога ли да контролирам тялото си. Забелязал съм като цяло, че хората, когато имат пак влизаме до някакси свързани с самодисциплината, защото когато отиваш и тренираш с тежести, като те натисне нещо, било то дали е тежест или нещо в ежедневието, първичната ти реакция е да противодействаш. Ти искаш да се изправиш от тежък клек, нали? Не искаш да те затисне. Да, обаче имаш някакъв външен стимул, който те натиска. Обаче гравитацията не е достатъчно силен стимул за някои хора. И ние реално колабираме от гравитацията. Ние, ако мускулите ни работят, за да ни поддържат костната структура, ние буквално ще пропаднем надолу, ще ни се разгуби скелета. Та в тая връзка хората не са научени да създават напрежение със собственото си тяло. И това е, нали, това показва липсата на контрол в много от тия бодиуейт нещата, нали, със собственото тегло. Било то дали правиш предни везни, опорни везни, странични везни, нали, флагове, дали ще правиш стойки на ръце. Нали, те са някакви, ако погледнеш от гимнастическа гледна точка, това са някакви базови неща. В смисъл, те тия неща ги загряват, най-общо казано. Само че ние като възрастни хора използваме всичките тия елементи за подобряване на движението. В смисъл, при нас не правим салта, сложни неща на хълки. Използваме хълките в най-базовата им част, за да можем да помогнем на хората. В крайна сметка, ако някой има подготовката, желанието и на това ниво да опита по-сложни неща, ние не го спираме. Въпросът е, че рядко се намира такъв човек, който по безопасен начин да случи някакво движение. Защото много често идват с ентусиазма, идвайки от други дисциплини, тренирайки, нали, с съзнанието и егото, че аз мога, обаче много бързо биват приземявани, защото това е съвсем различно. Най-силните обикновено, които идват при нас, страдат най-много. Било то от кросфит, штанги или някакви неща. Защото те имат някакви други дефицити, там са свикнали да правят много обеми, много бързо. Ние нещата ги правим точно обратното. Много бавност, много осъзнатост, много качество на движение. Защото в мозъка ти, ако можеш да го правиш бавно, това е добър сигнал, имаш контрол, това е добър сигнал, че можеш да го правиш. Защото минавайки бързо през нещата, чисто неврологично нямаш време да го усетиш. Да, така е, съгласен съм. Това е като хората, които са приемат черен колан по карате и отиват на джуджицу и страдат най-много.
Да, въпрос е обаче, като дойдеш със съзнанието на не знам нищо. Аз много често ми се случва, ходил съм на други тренировки и в групов формат с други треньори, дори да някой път да не съм съгласен с нещата, аз изпълнявам някои от нещата и не давам коментари, не казвам аз знам повече или нали, не се включвам това защо. Нали, задавам въпросите някой път, то аз това го казвам и на хората, да задават въпроси защо правим нещо, нали, ако тренират с други хора, защото това провокира, едно научават повече, друго показва всъщност знанията и авторитета на този човек, защо всъщност той те кара да го правиш това, защото така някой му е казал на някакъв семинар, дето са му дали един сертификат, или има някаква конкретна идея зад нещата. Нали, когато някой ми каже, на мен са ми казвали да го прави еди кое си, еди как си, аз им казвам, да, обаче сега искам да го направим така, защото еди какво си. Няма правилно и грешно движение, има такова за конкретната цел и има такова тялото ти, готово ли е да понесе натоварването. Правилно и грешно е доста субективно понятие. Абсолютно съм съгласен. Добре, много яко си поговорихме за... Дай да направим един списък с нещата, които помагате на хората да правят. Стойки на ръце, везни, флагове, набиране на халки. Да, подобряване на движението на ставите, гъвкавост и реално мобилността всъщност е контрол на обема на движение. Най-просто казано, ако се обърнеш отзад и искаш да вземеш нещо с ръка от задната седалка, което е тежко, имаш ли сила в тая позиция, тренирал ли си тая позиция или не? Най-просто нещо от ежедневието. Супер. Аз, както винаги всеки епизод, слагам линк към социалните профили на теб, на моя гост и нещата, с които занимава, така че ако нашите слушатели проявяват интерес, могат да ги намерят в инфото към епизода. Една от любимите ми теми, ние вече две книги споменахме, е темата за книгите. Има ли книги, които са ти помогнали много и били ги книги и ресурси, да кажем, защото наскоро не да ми направи забележка, казвам, ти хората имат и подкасти и суперно неща могат да споделят, що ги кажеш само да споделят с книги, казвам, добре, ще го допълним. Та, има ли книги и други ресурси, които са ти били полезни и би искал да повече хора да са прочели или поне така да се ограмотят от тях? Ами аз също като тебе, както си говорихме по-рано, обичам да чета биографии, защото някой беше казал, че всъщност това е даунлоудваш за няколко часа, 20-30 години опит на някой човек и реално така си скъсяваш, нали, пътя, научаваш идеи. Не помня всъщност кой го беше казал. Възможно и да е Тони Робинс. Защото скоро гледах нещо с него по темата. Ми дай любимите. Чета доста автобиографии, чета неща... пак психология, предимно нон-фикшн. Така да ти кажа, няма някоя конкретна книга, която в момента или списък от книги, които да изпъкват. Аз много харесвам, не знам дали си попадал на Тай Лопес, дали знаеш кой е. Да, знам. Много харесвам нещо, което той казва и дълго време се чувствах някаква вина, ако не завърши някаква книга, почвайки от началото до край. Обаче много често книгите следват, имат някаква основна идея и после другото е пълнеш. Много рядко, нали, има плътност през цялата книга. И много харесвам това, което казва, да вземаш от различни книги small nuggets, в смисъл, нали, малки парченца, и дори да няма прочетеш, да оставиш тая книга и да оставиш нещата да се поразбъркат малко в главата си и да намерят смисъл. В момента мога да ти кажа, чета на Джеки Чан биографията. Доста интересно, познавайки като човек от екрана, в смисъл, доста интересни неща научавам. И другата книга, която в момента чета, е свързана с бягането, е, аз споменах вече, Иван Удишузъл на Хелън. Има ли други любими биографии? Ричард Брансън и ще ти кажа защо. Защото нещо, което ще се опитам аз да също така да възпитам в сина ми, е това да опитва и да го подкрепям в опитите му, дори от рана детска възраст, за да усети, за да разбере, че неуспеха не е страшно и нали, имаш винаги следващото нещо, което можеш да опиташ. По умен начин, разбира се, но защото той, това, което най-силно ми направи впечатление от неговата книга, е как той имал много идеи, още като е бил тинейджър, имаше с някакви животни нещо, не помня точно каква беше конкретиката, но с някакви животни някакъв бизнес беше започнал. Родителите му, въпреки че смятали, че това е глупаво, са го подкрепили въпреки това.
И той така е изградил над 400 бизнеса, нали, с Virgin, защото е опитвал. Има много неуспешни, има сигурно повече неуспешни, отколкото успешни, но него това не го спира. Просто следващото и следващото и следващото, докато не намери успешен. Това е една много силна биография. Кой друг? В момента на Андре Агаси също биографията Open, да, също много силна, защото, нали, виждаш пак заради това какво всъщност виждаш на повърхността и какво всъщност е отзад, колко труд и как не винаги правиш нещата с огромното желание, обаче в крайна сметка се случва точно, защото си положи усилията. Доста си говорихме с Неда за тази книга, защото тя възкликва, как може да си толкова успешен, да имаш такъв баща. Да. Да, интересна книга. Въпреки. Не, той бащата смисъл, изхождайки, нали, това винаги амбициозен. Трябва... Да, да. Просто да. И това генерира едно напрежение, един вид заставяш децата си да бъдат... Мисъл, болно амбициозен да направиш, да си купиш къща само защото ще можеш да построиш корт в задния двор, където децата ти да играят непрекъснато тенис. И това е... Нож с велосипеда е винаги в този момент, защото винаги, нали, детето или може да намрази спорта, или просто става успешен. Нали? Обратният пример на Полгар, семейство Полгар. Всъщност аз не знаех историята. Доколкото разбрах, мисля, че в Raise Your Game или в High Performance Habits, в една от двете книги, защото в момента ги слушах точно една след друга. Историята е следната. Този Полгар, който е бащата, решава да докаже, че с правилно образование и с правилни усилия едно дете може да стане изключителен професионален спортист. И какво прави? Намира една жена, която е, споделя философията му, женят се и се раждат три дъщери. Хомскулват ги, т.е. образуват ги вкъщи, и непрекъснато играят шах. Като всъщност най-малката дъщеря става, мисля, че става грандмастър на 12 години, нещо е такова. Не, просто стават това сестрите Полгар, които всичките са някакви светила в шаха. И, нали, защо го казвам? За да, разликата между човек, който обучава любовта на децата към играта. Има даже една от посочените истории беше, че той се събужда 2 или 3 през нощта и вижда най-малката дъщеря, която играе на шах, и казва: остави фигурките на мира. И тя казва: мата, ти не разбираш, те не искат мен да ме оставят на мира. Което е различно от това как Агаси е мразил просто там, как се казва, оная машина. Дракона, да. дето плюе топките непрекъснато. Което пък го е направил изключителен фретура, нали, във връщането на себе си, но аз бих предпочел да съм детето, което е влюбено в фигурките за шах, а не детето, което е влюбено в това да се противопостави на баща си, защото той го кара на сила да прави с нещо. Така че просто надявам се, че това е ясна илюстрацията. Ами, Ицо от тук там говори за открито, даже снимахме с нея, така че... На рождение ми ден ми подариха биографията на Коби Брайант, която малко ще почака, защото има доста книги, които чакат преди нея, но аз също съм огромен фен на биографичните книги, няколко пъти вече съм говорил за тях, последните, които съм чел, можем после да продължим, за да не ги повтаряме ни същи книги и съответно да пълним списъка с препоръчените книги с едни и същи книги, и то само, защото аз ги споменавам всеки епизод. Добре, има ли други ресурси, които ползваш, за да трупаш знания? Разбрахме, че ходиш на семинари, но примерно има ли подкасти, YouTube видеа и хора, които инфлуенсъри, които наистина най-качествено допринасят, нали, не само с снимки в Instagram? Да. Опитвам се, за съжаление, чисто времево съм много ограничен. Да. Така че. Да се опитвам, а и за съжаление, за съжаление средата е такава, че пък аз трудно ми е да казвам не на нови клиенти. Работим адски с адски много индивидуални клиенти и работим само по препоръка. Не съм правил реклами никъде за каквото и да било, и, нали, в момента пак работим на максимума на възможностите,
И не мога да казвам не, защото хората, като идват с препоръка с болка и не са намерили решението, опитам се с каквото мога да помогна. Та, в тая връзка, нали, гледам откъсъчни неща, ползвам различни... Аз съм много по-скоро visual learner и през видеа и през такъв тип съдържание, нали, през видео най-много уча и като цяло гледам да слушам подкасти и книги и в движение в колата, в метрото и така. Но основно от книги и видеа. Супер. Еми, много як разговор си направихме днес с теб. Наближаваме финал му и аз трябва да ти задам най-важния въпрос. Ако можеш да се върнеш назад към себе си, към 18 годишната версия на Радо, каква информация би му дал и какво би му казал? Ами, единственото може би е да започне да чете книги по-рано, защото като бях тинейджър, не четях много, за разлика от други хора. И всъщност това към самоусъвършенстването и към self-development-а и всичките тия книги и информация, нали, то отчасти се не сме имали достъп и до такива неща преди толкова време, но сам по някакъв начин се зароди интереса и желанието. Нямаше някой ментор или човек, който да ми подскаже. Дори нямам спомен как започна всичко, но определено повече четене и повече интерес в тая насок. А понеже сега използва пак думата ментор, да питам, каква е ролята на ментора в твоя живот? Вече два пъти каза за Гари Уорд. За Гари Уорд, след това пак го използва и аз тогава не хванах контекстуално да те питам, но ето сега използвам момента. Ами, вярвам, аз както ти казах, нали, един вид, ако щеш да платиш на някой за знание, този човек като авторитет, нали, той по една или друга форма ти е ментор, няма значение за колко дълго, нали, защото ако имаш човек, който дълго време те насочва, нали, човек, който е 10, 15, 20 години по-напред от теб в... било то в физически аспект или по някаква друга тема, бизнес или нещо друго, нали, това е едно, но много малко хора имат достъп до такъв човек. Аз като цяло повечето хора, от които уча, е дистанционно, защото са хора от чужбина. Тоест, много вярвам в това и пак, както ти казах, не вярвам, че има само един ментор. Той по същия начин, сещам се за една история на тая опис, в която, нали, казва, че е отишъл при един човек и му казал: искам да бъда ментор, да работя за тебе безплатно. Да бъдеш мой ментор. Да бъдеш мой ментор, нали? И той е казал, всъщност беше питал дядо си, и понеже бил най-умният човек, който познавал, и казал: дядо, как да намеря ментор? И той е казал: няма да ти стигне само един, т.е. всеки един. Нали, аз вярвам, че ние сме учители и ученици, т.е. може да намериш много, много, много учители и в обкръжението си, нали, навън, така че много вярвам в това. Без да се натрапва думата ментор, в смисъл, без да е целенасочено, защото всъщност опита е, нали, аз също, хората до някъде, с които работя, също може да се каже, че са ментори, защото научаваш неща от тях, с които ставаш по-добър, а ти реално през това как те се движат, провокират твоето мислене, ставаш по-добър, трупаш опит, така че те са един вид ментори, ако се замислиш. Няма да забравя Тишо Станев, моят приятел е един от моите ментори. Всъщност беше казал, че един от неговите ментори е неговата дъщеря, която в момента е на 13, дори още като е била съвсем малка. Той е задавал интересни въпроси, просто е следял как тя мисли, опитвал се да вземе гледни точки. Между другото, в тая връзка, не точно към менторството, но от към децата, има една приказка, нали, че трябва да си комуникираме по равен брой време с по-възрастни, с връстници и с деца. И всъщност, когато се появи Боян, сина ми, осъзнах ползите от комуникацията с по-малките от нас, нали, с децата. Винаги съм знал за другите две, но, нали, от гледна точка на децата се запълни пазела. Да.
Ми аз наскоро го бях срещнал някъде. Той е като система. Plus equal minus се казва. За хора, които... Човек, който е на твоето ниво, човек, от който можеш да учиш, човек, който е на твоето ниво, човек, с който можеш да опитваш и с който можеш да се предизвиквате един друг и да се къмпит, не да се съревновавате. И човек, който е под твоето ниво, един вид човек, който учи от теб, ти на него му обясняваш, така вникваш много повече в дълбочина. И дори в джуджито се опитвам да го правя, показвайки на хората, които грешките, които аз съм допускал и те, когато ги допускат, им ги обяснявам според мен защо се получава така и така някакси успявам да навържа знанието си в и практиката в някаква синергия, разбирайки какво правя и обяснявайки го на другите. Да, между другото, много важно това, което каза за обясняването и за хора, които учат от тебе. Нали, Айнщайн казва, че ако не можеш да го обясниш с едно изречение, не го разбираш. Нали? Аз вярвам в простотата и всъщност един добър пак начин, сега така ми изкристализира, нали, хората, когато питат как да намеря ментор и как да намеря човек, от който да уча, ами може ли да обяснява просто сложните неща? В смисъл, мен това ме... Защото последното обучение, на което бях в Z-Health е за приложна неврология, Applied Neurology. Човек с 25 години опит, който има академични титли и всякакви други неща, но говореше по толкова достъпен, толкова разбираем начин на хора, които нищо не разбират. Нали, ние бяхме хора, треньори, медицински лица и други в Германия, но говореше по такъв начин и по толкова достъпен, че ти да можеш нещо, което ти казва, да го приложиш веднага и да видиш реалната полза. Без да те затрупва с фактология, с термини. Сложни термини и така нататък. Супер. Ами много ти благодаря, че... Че стана свръх човек, че се включи в подкаста. Нямам търпение да разберем обратната връзка от хората, които слушат. Надявам се да ми изпратят съобщение или имейл, ако поискат. Или ако имат нужда от някакъв контакт, да ми пишат, за да ги свържа с теб. Знаете какво ще ви кажа сега. Ще ви кажа, вземете си идея, адаптирайте към себе си и действайте. Това беше всичко от нас за тази седмица. Благодаря още един път на Радо, че се включи. И... До скоро. Чао! Този епизод достигна до вас благодарение на усилията на екипа и подкрепата на дарителите на свръхчовека. Автор и водещ Георги Ненов, аудиообработка Радослав Радоев, креатив Анелия Пейчева, маркетинг Анна Мария Ангелова и Георги Ненов, консултант Неда Борисова и хората, които ежемесечно инвестират в свръхчовека. А това са Александър Гиновски, Александър Куманов, Ангел Георгиев, Асен Цветков, Борислав Дончев, Борислав Сандев, Боряна Георгиева, Даниил Петков, Даниел Гошев, Евелина Костадинова, Галин Стефанов, Георги Малчев, Християн Стоилков, Христо Христов, Христо Бакалов, Иван Белчев, Иван Игнатов, Ивайло Янков, Йордан Димитров, Юлиана Андреева, Камен Стойков, Кирил Юнаков, Константин Спасов, Коста Атанасов, Християн Михайлов, Лиляна Берон, Любо Киров, Маргарита Труанска, Мария Дилова, Мартин Ангелов, Мартин Петков, Мартина Георгиева, Мила Боги, Миро Желещев, Мирослав Филков, Мирослав Моравски, Нетко Христов, Никола Томов, Николай Василев, Павлина Андонова Иванова, Павлина Маринова, Пламен Иванов, Радислав Данев, Радослав Георгиев, Райко Гаргов, Румен Митев, Силвина Форнаджиева, Симона Дакова, Синди Стефанова, Стани Цветанова, Теодора Георгиева, Тодор Петков, Яна Петрова, Яни Живко Тодоров, Атанас Атанасов, Писер Вълв, Георги Генов, Георги Йорданов, Даниел Гочев, Деница Димитрова, Елис Пасова, Ивелин Стефанов, Надежда Гешева, Невена Пеева Тодорова, Николай Маринов, Пламенка Матева, Цветелина Тотева, и Катерина Апостола. Благодаря ви, приятели. До следващия епизод на Свръхчовека с Георги Ненов.